през летния сезон няма по-актуално и по-разплаждащо питие от така наречените ледени или заскържени кафета. Марката, която ви предлагаме, е отново Кафе де Мор. Ето и най-лесният начин, по който можете да ги приготвите. Стандартно, дозата, която използваме, за да имаме необходимото количество лед, е отново една чаша. Това е същата чаша, в която ще сервираме. Следващата стъпка, която е задължителна, заливаме леда с ниско маслено прясно мляко 0,1% до 1,5% масленост, около 80 мл прясно мляко. След това поставяме млякото и леда в блендер. Поставяме дозата от съответният вид кафе, който предпочитаме. В случая ще приготвим Кафе де Мор Кофи Тофи или уникалния вкус на кафе с карамел. Истинско кафе плюс натурален карамел в едно. Една доза, която е равна на 27 до 30 грама. След като сме поставили всичко в блендера, единственото, което правим е да го включим и пуснем на стъпка. След като блендерът включи и са минали съответните 30 секунди, просто сервирате своето ледено питие. Консистенцията, която би трябвало да се получи, е като на разтопен сладолед, като тя зависи също така и от плътността на леда, с който работите. Това, което правим на следваща стъпка, е да украсим по свой вкус. Обикновено този вид кафе се декорира с известно количество сметана и топинг Кафе де Мор под формата на натурален карамел. Готова напитка за летните жеги.